Може ли човек сам да си попълни декларацията за доходите? Минах вчера през данъчното и взех ей тази брошура. Няма вече данъчно, сега е офис на НАП. Добре, де, преоблякал се Илия. Пак същото, пак опашки. Ама и ти се сети за данъците накрая. 17 април его къде е? Как няма да има опашки? Аз на опашка не чакам. Верчето да ходи. Къде я намери тая жена, бе, Колю? Всички у вас на нея чакат. Моето майче все много знае къл да дава. Щото си имам беванка, за това давам. Ето, нашите декларации все по почтата ги пращаме и винаги стигат. Няма празно. Ама и то си е ходене. То може и по интернет. Трябва електронен подпис. Остави сега тая работа. Ей, къде е почтата на 100 метра? Там има адресите на всички офиси на НАП. Пусни писмото с обратна разписка и това е. Ей, Колю, как е? Подаде ли декларацията за доходите? Айде да те водя на бира вкъщи. Идвам. Тъкмо майчето да ми обясни как да си платя данъка. Готово, влизай. Синът за 3 минути ще плати данъците по интернет. Нали имаш дебитна карта? Пък ако нямаш, ще платим с моите. Ще влезе в страницата на НАП, там си пише. Жив да си, Ванка! Едно голямо благодаря от мен, а другия път аз ще почерпя.